и аз съм Minecraft Gaming BG. Да. Днес пак съм с Чейс, Иванчо и Атанас, който е сега. Атанас, Стив, Чейс. Ти кой удряш? Да, малко се заяжда. Стивчо. Сега, тата... Това клип ще направим къщата. А вековете. Отидете да вземете волна, че аз си направих легло и лага. Аз имам едно вълна. Но отидете да вземете за двама ви още по две вълна. Нямаме вълна. Тук има доста овце. Няма никакви овце. Аз май Ники ги Геймър, убих. връщай се. Връщай се на мега. Остави Ари през нощта да се направим. Премести айтемите. Аз сега да направя... Преместете айтемите, аз ще я направя. Сега ще правя чаркол. Преместете айтемите, аз ще оправям къщата. Както виждате, Ники БГ Геймър. Не. Добре, Ники. Minecraft Gaming BG. Къде е печката? Абе, в мене. Ами, печта. сложи я. Няма да я слага сега. Да я сложи някъде, трябва ми. Малко не го... Ей, това си Малко е моето. висок звука. Моето легло. Сега Ники ми каза да места... Всички трябва да са на спът. Ама, Наска слага я, трябва ми. И сложи вътре планкове. Да и слагам пръчки. Сложих пръчки. Сега чакам за чаркол. Точно, нали? Става нещо като шест. Тук ще бъде... Няма да има... Може и да има прозорци. Аре ще има. То наблизо има сам. Кой ме удари? Не съм аз. Бъгна се в... Аз да видях, че се бъгна. И аз. Не съм аз. Ей! Добре, ти ме удари. Не съм те ударил. И сега не съм те ударил. Какво стана? Много ми глична. Виж. Хора, Ники, виж. много гличва. Бе, Вали, ти ме удари. Не удрям аз. Аз съм гличнат. Гличват са сериозно. Ето. Оправи. Айде, аз да сложа ли върти? Един я псува като кръцар. По-скоро аз. Да слагам ли вратите? Слагай вратите. Мисля, ще бъдат тъмните. Уау, старинна къща ли? Да, така ще бъде. И събуди различни дървета. Абе, ей така. Абе, да има прозорца. Така ще бъде светло. Пази са. Торчове може да бъде. Чист. Лив. Гей. Да не казах скъпче. Отивам в моя сървър. Доста ли ни? Аз съм в този сървър, плеем PvP. Айде, топ. Сега ще продължим с аз и Никто. Сега се продължим двамата, той си играе в сървъра. Вижте, може да ми говори, той там ще говори. Айде, да изчакай, няма ми да е брада. Да, той сега влиза. Сега пак ще влезне. Исках да видя едно нещо в сървър. Нямам брадви. Абе, дай я. Нямам брадва, ти казаха. Добре. Чу. Ама имам каменна, да. Ай, аз си направя. Извини. Ей, Глична ми! И ти си ми гличнат. И вратите са ми гличнати. Големи бъгове, големи бъгове. Бъгове, ще отрепата на Майнкрафт. Той, който е създал с бъгове. Pocket Edition ли? Pocket Edition не е вече Herobrine. И Ночь. Няма
сам поискал временно. Някой да излезе и види какво е Мале, нещо стана. Не. Някой ме удари. Не съм. Аз съм отвън. Кокошката. Тя причинява бъгове. Някой да отлепи. Аз. Не ми взимай дървото. Абе, да ти дам ли? Тя се измъква. На. Ме, Какво? взимай го. Убих я. Бърал на тебе, бе, Ване. Сега няма да има много бич. Ау! Кучка. Някой чука. Влез. Не знай как. Малко страшно. Това път някой ме удари. Стои без да иска. Защо има тук? Ами стига до това като старовременно някой да излезе отвън да види, че е старовременно. Да, тази къща е като старовременна. Следващия епизод е на PvP, този сервер, който го има Иван, на Skywars. Minecraft Pocket Edition на Skywars. Може ми този клип? Не, ама не искам. Може ми по-късно? Иване, да ти дам ли брада? Айде да излезем да потърсим овци за мен. Аз се махам. Ако искате Да влизайте. влизам. Да ви направя ли сървъра? Аз го имам. Не съм махай на се продължим играта, аре. Ще играем Playing PvP. После ще играем на Skywars. Започвам ли пещера? Без пирщера, по-да трябва да започнем. Да. Това са бъде само къщата този епизод. Сори, че нищо друго няма да има. Но нямаме време. Имаме да максимум 15 минути. Без дори една секунда или не може да качим. Започна. Подът се от такава дървесина. От оная кафявата. Да. И чукането е... Не ми лагва. Не. Сори, сори. Абе, аз само да ползвам. Изчакай, аз имам 12. Защото аз съм... И тази къща дори да е старовременно, така да изглежда е готина, нали? Да не мислиш, че така ще се остане. Ние ще направим хубава. Ма също и двоетажно... Двоетажно ще я направим. Ма не и сега. Пази се. Често го направи двоен. Много. Да, знам да правя още един клип. Ей, тук е печката, ей, тук е печката. Тук? Да. Сега запълним я. Я чай сега да набера едно нещо. Премести, ей, тук чест. Сега ти тук ще се различава. Премести честа. Ма цели да би? Да. Не е тук служи. Не е тук дърво. Окей, бе. Бъде слага дърво. Сложих. Да, слагай честа. Мале, аз ще падам това. Ей, ще взимаш пържоли. Еми, ако ви е харесал клипът, лайк дайте, 10 минути. Абонирайте се за мен, абонирайте се за
Стивито и за Иван. За чай. И чао!